Родените на 25 май, вижте какво е приготвила Вселената за вас, какво ви очаква, какво ви предстои, от какво да се пазите. Родените на 25 май. Очаква ви щастие, избъдване на мечтата ви, пълно щастие. Слънцето ви излезе. Нека видим какво имат да ви казват ангелите. Посланието от ангелите. Родените на 25 май тази карта изкочи. Помоли за помощ от другите. Ако имате нужда от помощ, не се притеснявайте, просто помолете. Трябва да направите компромис някакъв. И не се тревожи, всичко ще бъде наред и всичко ще се оправи. Това е посланието от ангелите пък. Честит рожден ден, бъдете здрави!